Така, здравейте, казвам се Филип Андонов и ще ви говоря днес малко за privacy. Темата е privacy в интернет, но по-скоро ще ви говоря за privacy в web. Това е в диаметрално противоположния спектър на това, което сте чули очевидно в последната и предпоследната презентация, поне тъй като това, което сега чухте, касае по-скоро големите мащаби. Но всъщност всяка заплаха и всяка атака има и такъв, да кажем, микромодел също е важен и разбира се, основният риск, независимо колко хитри и колко гениални са вашите системи, които ползвате и колко напредничеви и колко скъпи, всъщност най-слабото звено е и си остава, поне според хакерите, човека. Така че ние ще тръгнем малко от обратната страна, как нещо, което на пръв поглед изобщо не би трябвало, може би дори да се счита за проблем на сигурността, всъщност се оказва, че е. Така че ще се кажем какво е privacy, какви са рисковете и заплахите и най-общо как да се защитим. Отново на съвсем персонално ниво, защото с аргументацията, която тук що казах. Сега, privacy, много съм мислил, не можах да намеря хубав превод на български. Така или иначе в нашата област не винаги използваме чуждици. Терминът е по-скоро философски. Най-общо казано, това е, на български може би формално се превежда като неприкосновеност на личния живот, но това е правото ни да запазим някаква информация за себе си, тя да не бъде публична. Така, какви са рисковете? Рисковете са от разкриване на информация, която предпочитаме да запазим за себе си, ще обясним какво изразява тя. Рискът е кражба на самоличност, нещо, което е сериозен проблем. Чиста истинска кражба, в смисъл на някакви асети, на някакви активи, лични или на фирмата, и измами с кредитни карти. Така, първият риск е разкриването на информация, която предпочитаме и имаме право. Тук не говорим сега за извършили сме престъпление, искаме да се скриеме от органите на реда. Говорим си за неща, които ние имаме правото да бъдат такава корпоративна тайна, лична тайна или нещо подобно. Така, въпреки че технологията очевидно и за едното и за другото би била една и съща. Древните детайли и незначителната на пръв поглед информация се оказва често мощен инструмент в ръцете на опитния хакер и на опитния социален инженер. Именно, сега аз не познавам в детайли работата на такива специалисти в сигурността, за който говори колегата, но предполагам, че едно от нещата, които би трябвало да прави един офисър там за Information Security, именно да гарантира, че хората не се подават във фирмата на такива атаки. Защото неща, които на пръв поглед са много дребни и човек си казва, какво ще направят с това, примерно, че знаят тази в кой номер стая работа. Това какво ще направят с него? Не влезат физически в сграда, пък ние имаме много хубава охрана. Това няма никакво значение. Но всъщност това е първата стъпка в едни атаки, които обикновено са на няколко етапа и всъщност информацията се ескалира. Почваме от нещо много дребно, което хората са така склонни много лесно да ни дадат. Обикновено става въпрос за социално инженерство, но и с технически средства, за което всъщност тук ще говорим именно защита чрез технически средства на такива детайли. След което чрез тази информация се придобива друга, която е малко по-значима, след това може да има трета и четвърта стъпка, в която придобиваме още по-важна и още по-важна за хакера информация, докато стигнем вече до същинския риск, от изброените. Кражба на самоличност или кражба или някакъв друг пробив. Така. И разбира се, рисковете са, че може да бъде използван корпоративен шпионаж, може да бъде използван за кражба или за шантаж, или за някакви такива неща, които не искаме да ни се случват. Така, физическа кражба. Тук примерът е, понеже е много готин, макар че е креативен, въпреки че касае по-скоро персонални лица, не компании, но принципът е абсолютно същия. Има един такъв сайт, който се казва Please Rob Me и идеята му е, че той демонстрира рисковете от това ние да публикуваме прекалено много информация, включително геокодирана информация в Twitter, Facebook, снимки и така нататък. Защото всъщност това е достатъчно и всъщност се оказва, че много хора, особено на Запад, където примерно в Америка абсолютно много хора нон-стоп се чекват в Foursquare, отивам в тази кръчма, сега влизам в метрото, сега излизам от еди къде си,
всъщност това е достатъчно и се използва, за да бъдат обрани техните домове, защото хората знаят, че те не са там. Но също нещо може да бъде използвано, ако вие всеки път, нали, вашите служители се чекират всеки път в Foursquare, като влизат в сградата, нали, човек ще придобие представа колко хора влизат, колко хора работят, кой кога си тръгва и така нататък. Нещо, което на пръв поглед човек не би си замислил изобщо, не е част от корпоративната информация, но ако някой достигне до това, кои са вашите служители, може да ми следи техните лични профили във Facebook, Twitter, Foursquare и така нататък и да почне да събира някаква информация, която иначе не би била достъпна, защото иначе какво казват ви, примерно, айде сега ще атакувате този сайт, или там тази компания, отивате на сайта, но там има много обща информация. Вие искате да съберете информация с това как работи цялото нещо. Това е един, на пръв поглед, много тривиален, но достатъчно ефективен начин да се случи това нещо. Така, аз ще бъда кратък, защото ние изключително сме напреднали във времето, така че няма да ми се сърдите, че така много бързо препускаме между слайдовете. Следващия риск, съвсем накратко, кражба на самоличност. Проучване, за съжаление, публично достъпните са малко стари данни, но проблемът става по-сериозен, не по-малко сериозен. От 2003 на Identity Theft Resource Center показва, че първо само 15% от жертвите разбират за кражбата на идентичност от активни мерки, предприети от бизнеса. Тоест, вече чак когато е много късно, те разбират, че всъщност са станали жертва на такава измама. Средното време за прекарване, нали, на жертвата, за да се оправи с проблема е 330 часа. Нали, тоест всичките неща, които за да коригираш проблема, че всъщност не си ти, който си извърши тези престъпления или си направил тия поръчки, покупки и така нататък. И в огромния процент от случаи, 73%, кражбата на самоличност е свързана с кражбата на пари от кредитна карта. Така, ето тук още малко статистика. Отново не е съвсем съществена, защото искам да бъде публично достъпна. 1,2 милиарда британски паунда в Обединеното кралство на годишна. Нали, в Австралия около милиарди долара годишно струва на бизнеса тези случки с кражбата на самоличност. Един типичен пример. Мишел Браун, някаква дама, която освен, че загубил 50 000 долара, изведнъж се оказва, че има досие за арест, издадена заповед за арест и, нали, на нейно име всъщност тя е осъждана и, нали, излиза досието, че е лежала някаква присъда, просто защото някой откраднал самоличността. Но както това може да се случи от отделни хора, за да откраднат вашите пари като индивидуални лица, абсолютно същата атака може да бъде приложена и в по-корпоративно ниво, само че там последствията ще бъдат малко по-различни, може би не точно лично за вас в директния смисъл, но естествено ще се отново няма да се приятно. Така. Друго нещо. Ние напоследък, отново към страна на личната информация, качваме прекалено много снимки в интернет, по всякакви сайта. Отново снимаме се в Foursquare, качваме в Twitter, качваме ги в Facebook, в Instagram и в хилядите други неща. Повечето от тях имат системи или вграждат напоследък много модерни системи за разпознаване на лица. Това също е мощна информация, която вие изобщо не си давате сметка, че е важна. Тя от една страна, нали, като лично privacy е важна, но от друга страна отново и беше използвана и е използвана, за да се придобие информация за корпоративни атаки. Снимаме сега вас двамата и разбираме, че вие се познавате. Нещо, което всъщност не го пише никъде. Не сте в LinkedIn, не сте приятели във Facebook, обаче сте тагнете на една и съща снимка. И вуаля, една публично достъпна снимка ми дава информация за това, че двама души се познават, че участват на някакво събитие. Примерно долу във Facebook ще пише, това беше събитието, нали, там конференция по киберзащита. Нали? Изведнъж ние вече имаме прекалено много информация от нещо, което на първ поглед е много древно. И много тук мисловния капан е, че това ние считаме за лична информация, но атакуващите могат да го използват за корпоративна атака. Така. Чисто технически. Сега, тук отново си говорим за privacy лично, но именно абсолютно същите технологии могат да се използват от злоумишлени лица за таргетирана атака на лице или организации. И тези тривиални техники, всъщност често са най-успешни, именно обаче в такава ескалираща атака, в която ние просто искаме да съберем информация и да опознаем организацията. Използват се, и както използва Facebook, така може всеки сайт, на който да подведем потребителят да достъпи, можем да използваме бисквитки, нали, cookies.
Едните са сесиите, с които няма как да избягаме, но може да се използват проследяващи кукита, които предоставят ужасно много информация. Значи, странно е, че дори и програмистите на сайтове някакси не се замислят, въпреки че деца вика първият пример в всяка книга да кажем за PHP, първият пример е да се изведе какво ни връща HTTP сервера, повечето хора някакси го забравят, колко много информация може да се даде само от факта, че сайта, т.е. вашата машина е постъпила даден сайт, даден ресурс. Именно това са тези проследяващи технологии, които се ползват и за маркетингови цели, но не само. Примерно, маркетолози какво правят? Вграждат ви една картинка, един пиксел и факта, който сочи към друг адрес, към техен, за маркетингови цели, събираш данни сървър, и факта, че вие просто като заредите дадена страница, правите cross-site request и към техният сървър, той получава автоматично, защото така работи HTTP протокола, получава подробна информация за операционната ви система, за компютъра, за браузъра, за версията на браузъра и така нататък. А това е полезна информация, защото ако ние имаме, да кажем, някаква, разполагаме с инструмент за Zero Day атака, т.е. имаме някакъв инструмент насочен към браузъра, който примерно не е използван, но дори да е използван, ние можем да използваме това нещо, тази информация, за да таргетираме, да кажем, значи аз мога да използвам този експлойт и ще пратя, да кажем, един фалшив имейл на този човек, който работи именно за Firefox версия 7, защото аз видях, че това е с тази версия. А на пръв поглед това, че аз ползвам коя си версия на браузъра, ползвам Linux или Windows, и дали е Windows 7 или Windows 8, на пръв поглед ви изглежда като нещо, дето никой не го интересува и не е никаква заплаха за никого. Така, пропускам. Така. Така. Също, местоположението на потребителя, отново си го казахме, списъка с контакти, изключително важна информация, защото именно дава тези връзки, които може би са неформални. Защо контактите, т.е. познанствата между хората са важен инструмент в ръцете на социалния инженер? Защото обикновено социалните инженери не крадат информацията технически, както каза Кевин Митник, аз просто питах за информацията и те ми я даваха. Той има една такава книга и очудващо е, че 20-30 години след като ги правят и неща, хората продължават да се връзват на такива номера. Значи, вчера си говорихме именно с колегата за това нещо. Ако аз обада и кажа, добър ден, това ли е департамент телекомуникации, аз искам да ми дадете, да знам, имейла на еди кой си, примерно, или телефона на еди кой си, той може да не ми го даде. Обаче, ако аз съм си направил правилно проучването и кажа, здрасти, Жоре. Шефката ме прати, вчера бяхме при Иван и понеже там по този проект, който работиме с Петкан в 215 стая, и сега ми трябва да ми пратиш еди кое си нещо, той ще се вържи, защото това му звучи като човек, който е наясно с организацията. И тогава вероятността да му каже, ти сигурен ли си, че работиш в моята организация? Да не би да си хакер, ти изглежда едва ли не абсурдно, че очакваш, че он ще ти си смееш и кажеш, защо ми губиш времето. Именно това е трика, той е чисто психологически трик. Няма технология в него. Но именно тези дребни детайли информация могат да се съберат технически чрез такива сравнително тривиални технологии, дето всяко скрипт-киди може да ги направи номера, да се навържат интелигентно, за да получат по-голям резултат. Така, нещо повече. Проследяването измежду различни сайтове може да се направи не само с стандартните куките, за които би трябвало всички да знаете, но има и други технологии, които са развивани отново от маркетинговите компании. Едните са така наречените супер кукита, станаха популярни преди няколко години, това са флаш куките. Значи, до тогава почти никой не знае, че всъщност флаш, който е инсталиран, или поне по това време беше на 98% от компютрите, сега с отпадането от macOS X и там, т.е. от macOS X от мобилната операционна система iOS, малко намаля броя на устройства, на които е качен, но като цяло поне на десктоп машините е качен навсякъде. Или почти навсякъде. И те са много устойчиви, защото тяхното контролиране е извън браузъра. Т.е. ние можем да проследяваме и да събираме информация човека, кои сайтове посещава, чрез такова флаш-куки, които дори той да си трие историто, това нещо става. Нещо повече, след като това нещо се появиха още по-вирулентни такива и трудни, почти като вируси, които човек си ги рекламира. Това е един девелопер, който развива това Evercookie, който казва, аз използвам абсолютно всички технологии, които браузърът ми позволява, за да бъде това cookie persistent. Тоест, колкото и да се опитвате да го триете, то все да остава някаква част,
която винаги възстановява всичките останали. Значи вие триете стандартни куките, триете флаш куките, триете кеша, обаче примерно има там някакъв кеш на шрифтовете, никой не е чувал за него, той се записва там и при следващото стартиране от този кеш се стартира нещо и той възстановява останалите неща. И тази информация, нали, а всъщност идеята тук е, че вие имате уникален идентификатор, който ви проследява измежду различните сайтове. Нещо, което на пръв поглед вие си мислите, че никой не може да свържи, че вие, нали, потребителя, който е посетил този сайт, е същия потребител, който е посетил онзи сайт, нали, или с различни логики. Така, само за изброяване, ето вижте в какви неща, нали, на колко места се записва това. И това всичкото увеличаваща информация, която вие имате в браузъра си, и то е някъде там записано, само от факта, че вие ползвате браузър. Това е стандартно за всеки браузър. Това са стандартите. А пък ако някой има физически достъп до компютъра или успее да стигне до файловата система, това ще му даде безкрайен океан от информация. Вие какво посещавате, какво правите, какво пазарувате и така нататък. Защото това реално се записва за вас. Вие си мислите само за, нали, предимно да кажем за историто, дето се отваря като дропдаун списък, нали, там адрес бара, но това далеч не е всичко, което един браузър записва като ваши действия. Така, за WebBugs вече си говорихме, ще ги пропусна. Така. Много интересна атака. Кеш тайминг. Използва се това, че браузърът кешира информация и мерейки различните времена, те могат, без да имат никакъв по-специален достъп до вас, т.е. това е стандартен JavaScript, HTML и CSS, могат да разберат дали вие сте посещавали даден сайт, което пак казваме много важна информация, защото след като вече се знае, че така този потребител посещава този сайт, ние можем да направим фалшив такъв сайт, да го подведем, да му пратим линк, тъй като вече сме събрали някаква информация, да бъде добре таргетирана такта, да кажем: здрасти, Жора, аз съм Пешо, вчера си видяхме, виж този линк, и то отива и си мисли, примерно, че е на сайта на банката или че е на сайта на Cisco, за да си свали някакъв апдейт, всъщност това е фалшив сайт, но ние знаем, че той го посещава. Нали? Ето и пример. С тази технология, примерно, между стандартните услуги, човекът това е тествал, може да се каже дали потребителят е влизал и дали в момента е логнат или не, само чрез кеш тайминг. Това няма никаква атака, няма, нали, това не е бъг в някакъв смисъл, то няма да бъде оправен. Това е просто начин, по който работи браузър, защото той връща за различно време, в зависимост от това дали го има или го няма. Ако тръгне да се оправи този път, доколкото знам, никой от основните браузъри не е тръгнал да го прави, то ще бъде технически много трудно те да пускат фалшиви времена, така че, нали, да счупат тази грешка и статистиката да не работи. Така или иначе, за момента никой не се е наел да прави именно това нещо. Това е много дребен проблем. Така. Така, другото е фингърпринтинга. Именно чрез информацията, която браузърът праща, оказва се, че тя е изключително уникална. Вие си мислите, че просто като качите един браузър, информацията, която той праща, е също така на 1 милиард други компютъра. Качили сте Firefox, ползвате да кажем Windows XP, какво толкова различно. Да, обаче шрифтовете са различни, мониторите са различни, списък от всички шрифтове, списък от качени плагини и така нататък. И всичките тия неща, като се обединят, има един такъв много демонстрационен сайт, Panopticlick се нарича, отивате там, зареждате го, той прави тази статистика и ти казва измежду всичките, примерно порядъка на вече са десетки милиони хора, които са направили същия тест, вашата информация, която праща вашия браузър, доколко е уникална, т.е. доколко е уникална спрямо останалите. И от всичките компютри, които съм го ползвал, съм го тествал и с всичките познати от техните компютри, винаги информацията е уникална. Значи няма два еднакви компютъри измежду 80 милиона, които да, нали, всичките, които са направили теста. Така че само това, без логване, без бъгове, ви дава уникална идентификация на вас като потребители. И това може естествено да бъде използвано срещу вас. Така, на ниво отново персонален потребител, нали, съвсем, пак повтарям, диаметрално противоположния край на всичко, което колегите ви говориха, какво можем да направим? Има някакви плагини, тук съм разгледал Firefox, които могат да ни помогнат. Разбира се, пак повтарям, като с това започва в началото. Въпреки че има технологични средства да се защитите, основният инструмент да се пазите е да мислите. Значи, както и големите сървъри, така и дребните
програмчета и плагини не могат да ви помогнат, ако вие не искате да мислите и да внимавате какво правите. Стандартно е, дори и мен, примерно, наскоро почти бях кликнал на някакъв фалшив линк в спам. Въпреки че съм много внимателен, всичките ми приятели смятат, че аз съм много, как да кажем, такъв мнителен за такива неща и въпреки всичко понякога успяват. Тоест те са креативни, непрекъснато мислят и това е абсолютно нетаргетирана, пратени са точно такива имейли на още 100 милиона човека. Така, нещо повече, всичките тези инструменти са правени от някакви хора, които имат някакви цели. Това е много важно, когато ви искате да се пазите, или дори обратно, ако вие сте атакуващите, трябва да мислите, когато някой дава инструмент, каква е неговата мотивация. Примерно, ако искате да се скриете, никой да не ви проследи, тогава най-лошата идея, която може да ви хрумне, е да използвате прокси, защото не знаете кой го държи проксито. Това е така нареченото шифтване на доверието. Вие не се доверявате, примерно, на Google и искате да минете през прокси, така че Google да не знае вие какво търсите. Ама кой държи проксито? Значи, вие всъщност, вместо да се доверите на Google, се доверявате на някой, който не знаете кой държи прокси. Така че същото и тук. Като вие казвате, примерно, аз не се доверявам на еди кой си сайт, искам този плагин да ме пази от този вид атака, вие всъщност се доверявате, че човек, който е направил този плагин, има същата мотивация като вас, той наистина иска да ви помогне. В случая с Ghost, първият плагин е много интересен, защото той отначало беше от някакви независими разработчици направен, но в последващ етап беше купен от маркетингова компания. След това е много интересно. Неговата основна цел е уж да пази от веб бъгове, които се използват за маркетингови цели, но неговият собственик е компания, която си прави парите именно събирането на такава информация. И те твърдят, че те са честни, морални и всъщност казват, тъй като така е, че абсурдно малък процент от потребителите в го ползват, ние нямаме против, дадем за какво са го купили. Възникват и такива странни въпроси. Също важи примерно да кажем за Tor и за всякакви такива неща, които ако вие се опитвате да останете анонимни по каквито и да е причини, това винаги е шифтване на доверието. Вие не се доверявате на А, но се доверявате на Б. Въпрос, който трябва да си зададете, дали Б наистина заслужава повече доверие от А. Така, това са плагините съвсем накратко. Най-тривиалното, макар че повечето сайтове казаха, че няма да се съобразяват, Европа мисля го въведе като стандарт, до Node Track настройка, пуснаха във всичките браузъри, след като се бориха там, т.е. да има някакъв флаг, който да казва на сървъра да се праща при заявката, HTTP заявката да се казва не ме проследявай, но повечето казах официално, че няма да го следват това нещо. Така че, и тъй като това все пак зависи дали сървъра ще се съобрази или не, вие няма как да се доверявате много, но това е най-тривиалното нещо, което го имате и трябва да го имате във всеки браузър от известно време насам. Другото нещо, което е изключително полезно, не само за да се отървете от рекламите, е AdBlock Plus. Той позволява всъщност да контролирате скриването на рекламни банери, но тъй като е изключително гъвкава система и списъкът е за всякакви ресурси, вие може да се отървавате от всякакви веб-бъгове или неща, които могат да ви проследяват. Примерно, ако не искате Facebook бутона, чрез който в принцип могат да бъдат следени от Facebook, или от там, който ви достъпи акаунта. Това е трика, че всъщност вие може да кажете, мен не ми е проблем, че Facebook знаят нещо за мен, но ако някой успее да ви открадне акаунта, тогава той ще знае всичко, което Facebook знае за това. Или поне по-голямата част, защото някаква част не е достъпна за потребители. Тук можете да си скриете, примерно да въведете правило и да кажете, не искам от еди кой си сървър на Facebook да се зарежда там този лайк бутон, дето го има по всички други сайтове. Тоест всякакви такива неща може да забранявате, не само банери, затова е даден тук. По отношение на банерите, те са като всеки друг web-бъг, т.е. могат да бъдат използвани, могат да не бъдат. Така, Request Policy, изключително такъв малко параноичен инструмент, но много мощен. За съжаление, така изисква малко усилие от ваша страна. Е плагин, който именно... Чакайте да видим. Точно така, ви дава контрол върху крос-сайт заявките. И това е много полезно, ако искате просто да видите колко много сайтове вие всъщност достъпвате, когато заредите даден адрес. Заради начинът, по който работи HTML, HTTP, когато вие заредите, да кажем, особено големите корпоративни сайтове, ако заредите Washington Post и отворите списъка в Request Policy, там зареждате около 30-40 други сайта. За статистики, за картинки, медийните сървъри, които са обикновено на друг домен заради там контролиране на баланса на натоварването,
но това са един или два, а останалите 40 са всякакви други източници. И всеки един от тях получава именно тази информация, в която вие пращате към сървъра, която праща и към основния сървър, защото няма разлика. Дали вие сте го въвели ръчно адреса или страницата, която сте заредили, автоматично пък изисква съдържание от друг адрес на друг сървър, няма никакво значение. Техният HTTP сървър получава същата тази информация, която се праща. Така че, между другото е полезно, ако щете, дори да не искате да го ползвате, поне да го пуснете веднъж и да видите колко много неща всъщност се изискват от вашия браузър, когато вие заредите даден сайт. Това е конкретно за Twitter, подобна информация, но пасти се само от Twitter. Така, другото нещо, за да се предпазват именно фингърпринт атаките, това е един хитър плагин, който отново обаче понякога може да наруши, как да кажем, удобството на ползването на сайтове, и това е цената, за съжаление, която трябва да платите, е, че той си играе леко с списъка с шрифтове, кеширанията, размера на екрана и всичката тази информация, която може да се прави, която може да се ползва за браузър фингърпринтинг и там за юзер фингърпринтинг. Така че, използвайки го този плагин, не всичките сайтове ще изглеждат по правилен начин, именно защото той се играе с резолюцията, т.е. те си мислят, че имате друга резолюция, не тази, която вие всъщност имате, и разни други неща, може би не точно правилни шрифти ще излезе, но по тази начин фингърпринтинга се предпазва, което е единствения съществуващ плагин, поне известен на мен, за това, тъй като пак казваме, това е скъпо като ресурси и като удобство да се прави. Така, най-тривиалното нещо, което също абсолютно много хора пропускат, е, че от край време в HTTP протокола има нещо, което се нарича ref. Когато вие заредите даден сайт, вашия браузър изпраща предишния сайт, на който сте били. Това са базирани абсолютно много статистики. Ако вие имате някакъв блог или там, която и да е система CMS, част от статистиката, която ви казва реферът, именно това нещо, т.е. предишния адрес, на който сте били, от които уж сте отишли. Дори вие просто да сте въвели в адресния бар dir.bg и после отивате на моя сайт, аз знам, че вие преди това сте били на dir.bg. Така че тук вие можете да контролирате, може да не пращате нищо, но това пак ще ви щупи ползваемостта, защото вътре в сайтовете, ако вие кликнете на даден линк, те обикновено искат да погледнат именно реферера, дали е техния основен домейн. Нали? Все едно dir.bg е наклона на Pictures или там кино, искате да отидете. Това кино иска да провери, че идва от основния сайт. Така че трябва да внимавате, не е просто да изключите, защото тогава няма да ви работи част от сайтове. Но има примерно, и това е хитрото на този плагин, има режима Forge, подправяне, където просто винаги праща главния домейн на сайта, на който се намират. Нали? По този начин тази информация се губи, а пък не се чупи функционалността на сайта, на който се намират. Better Privacy Plus са тези плагини, които ни помагат да контролираме флаш кукитата и до някъде Ever кукитата, за които вече си говорих. User Agent Switcher е пък това, което контролира единствено и само символен лист, който пращаме. Част от останалите плагини също го контролират като част от другите неща. Това е, който ни идентифицира браузър. Значи не е добра идея да промените изцяло браузъра, примерно ако после Firefox да кажа, че Internet Explorer, защото за съжаление стандартите не са много стандартни и в абсолютно много сайтове има буквално някакви ифове, дето казват if това е Internet Explorer 7 напри това, if е 6 напри онова, if е Firefox напри нещо трето, за да изглежда по един същи начин сайта. Така че ако вие лъжете за браузъра така фундаментално, обикновено няма да ви работи добре сайта. Но е хубаво поне да пипате версията, защото особено ако ползвате да кажем Nightly Builds или нещо такова, това е ужасно личаваща информация. Имате някаква версия, да се публикува в рамките на няколко часа е била излезена на друга. Така че дори това е доста личаваща информация, макар на пръв поглед да не изглежда така. Но се праща само Internet Explorer 6, ами точно версията на библиотеките, билд, датата и така нататък. За Ghostery вече споменах в началото, там с оговорките, иначе той, с изключение на тези съмнения, това е мотивацията за тия, които го държат, е доста удобен именно да ви показва всичките web бъгове, като има опция, когато заредите даден сайт, да ви се покаже списък, такъв полупрозрачен, който ви казва кои бъгове са засечени и спрени. Можете да контролирате на ниво отделни сайтове, кой има достъп и кой не. Вие искате, примерно, да ви помагате някакви за реклами на там нещо си, ако имате такива повезения, можете да контролирате на ниво per сайт кой до какво има достъп.
но по разбиране той ги реже. И пак е много отварящо очите тази информация, да видите как дори на най-тривиалните сайти имате по 30-40 такива. Като минаме през Facebook, Twitter, Свежо и така нататък, тия, които е нормално да ги има, и минаме през още 20-30 други. Така. Това е сравнително вече стара атака, това си вече чиста, т.е. инструмент за предпазване, Black Sheep. За предпазваната атака, Man in the Middle атака, която се появи преди няколко години, FireShip, което беше отново плагин за Firefox, само за Firefox, за Windows-ката версия, която позволяваше така много елегантен Man in the Middle атака, почти без никакви умения. Което именно е притеснителното, че скрипт-кидис могат да правят някакви сравнително големи поразии, т.е. да съберат информация, просто натиснеш там 2-3 копчета и получаваш някаква информация, дето човек хората си мислят, че е само за тях. Естествено, това далеч, FireShip не е единствен инструмент за Man in the Middle атака, има милиарди такива скриптове за всичките операционни системи, от типа на Yet Another Man in the Middle Attack скрипт, защото вече има толкова много, че хората се чудят как да ги кръстят, и които са именно така, посочваш IP адреса, от който искаш да слушаш. Той прави някакви хитри атаки, така че целият трафик вече да минава през този компютър, оповестявайки на мрежата, че този компютър е рутера, и всичките неща, които не са криптирани през HTTPS, веднага се приемат. Но дори да е криптиран, там пък вече има с малко повече усилия също да се вие информация, за съжаление. Така. И именно като стигнахме до това, само последно. Всички сайтове, т.е. почти всички големи сайти позволяват HTTPS. Почти всички от тях по подразбиране обаче все още използват HTTP, т.е. некриптираната версия. Наскоро, последната година, примерно Google, Twitter и още един-два от много големите решиха да минат по подразбиране на криптирания трафик. Именно заради причините, които си говорихме по-горе, тази информация, която вие може би пускате като search термини в Google или като лична информация, която публикувате на Facebook, може да бъде използвана против вас. Именно за това е хубаво, дори за такива тривиални неща, или Wikipedia, или каквото и да използвате криптиран трафик, който малко затруднява тези, които се опитват да съберат информация за вас. Защото в другия случай, стига да успее да накара трафика да минава през него, той го чете в plain text. Просто има един лог файл, в който той, тези достатъчно интелигентно направени тези други атак скриптове, дето има в интернет, да ви кажат парола за Facebook, това парола за Twitter, това search, термини в Google, еди какво си. То е просто като досие, дето се прави без никакви усилия. Така. Това е всичко. За последното няма да говорим. Ако има някакви въпроси, няма, тъй като напредът на времето.